Здравейте, приятели! Аз съм Ники и в днешното видео ще играем на една много стара, страшна игра, която съм играл през далечната 2019 година. Играта се казва, както виждате на вашите екрани, Scary Maze. Или на български преведено, Страшен лабиринт. Преди това не забравяйте да оставите едно палче нагоре, да се абонирате и да коментирате в коментарите дали искате да играя и втората игра на тази поредица Scary Maze. Тя между другото има само две части, първа и втора. Добре, нека започваме, че аз си изместя. Добре. Хора, искам от сега да ви предупредя да си намалите звука, защото третото ниво е най-гадно от всички. Добре. Мале, не съм играл на тази игра от 5 години поне. Не мога да повярвам. Между другото, за първи път говоря в видео. Не съм го правил това. Не съм го правил това от 5 години. От 12 годишен. И сега отново го правя, ама този път не ръся простоти, както беше другите пъти. Проклятие. Докоснах тъпата стена. Да ти имам на тъпата стена, значи. От сега, както ви казах преди малко, намалете си звука, защото ще бъде противно. Чакайте, аз да си намаля звука. Малко. Малко ще го усиля. Добре. Така. Добре, почти минах нивото. Тъй. Хора, много ме е страх в момента. Целият треперя и... да ти имам на... Добре, този път не се оплаших. Добре. Оле майко. Само леко изтръпнах, но... Малко се оплаших, но поне не изкрещях. Това е най-важното. Това беше видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк нагоре, да се абонирате и да ми пишете долу в коментарите дали искате да играя втората игра на Scary Maze. От мен, чао!